Давай, дърпайте вече. Тука. Отре, дигай главата. Така. Голям вейр. Запомни ти място. Айде сега, давай! Раз, два, инч! Опа! Тръсте го! Айде, цимбат, ти си! Давай! Чакай да се качи. От тази страна. Тука между дървета. Малко, айде, още малко! Дай! Още малко! Търпей! Ай, готов! Закачи. Чакай, ще го закачи. На ласката дай, как? Закачи го е! На ласката ще дърпим. Ще тръгне, давай! Нас. Айде! Закачи ме! Дръж малко сега тука. Снимай, нас снимай с телефона. Това ме чуеш, само го насочи. Снимай красиво. Снимай тук ласката. Дай ще дърпа ласката. Пазите да не се пресмисне машинто! Тръпнiste да не се пресмисне, бабе! Колко ще? Щеш да падне! Стана му старлен, вече муя. Малко остана. Какво за? Вижте, а това срещна удар от гаси, но? Да. Давай. Вържете го също да не го пазите. Няма. Удари в дървото и... Удари в дървото и дуро, окей, заради Айде. Назад пак, айде. Герос! Ето остане да заби. Лоренцо, дърпаш ли ям шурок? Няма да издържа дървото. Иначе му изтигли за да горе, ама? После и с моето ще не направиш ли? Давай. Виж, ако искаш малко по-далеко сякаш. Цимбат! Аз оставих вратата отворена да видя назаре колко. Много ще го увеличил. Има едно чопче, където е бутона за натискане. Не е чоп. Аз не ме мине малко, хичма няма и. Чекай. Няма смисъл в фотоджията. Денко, отивал, той пък не се снима въобще. Хайде, аз снимам малко мъчо. Ето ти праси, аз да ме има един първи. Оп. Ти го след кажи нещата, то си изтърва. Той бързо го още да се го катерам. Много пърчува. Как е го мръзава? 20 минути го издърпахме от толкова баири, че искам ласка няма като дърпа на задълго. Как се
Дървай. Уж, да ще ви бъде. Помня ли, ако може да дърпаме? Като предния път, онгъл е дърпаме. Кожа нямаше да видят да дърпа. Как само са се излъскали мърде. 5 метра. Аз ще ги взема.